И здравейте на всички, аз съм Данката Про и днес ще снимаме на Minecraft Ташак. Кой е епизод? 4. И извън кадър вижте какво направих. Тада, имам си куче. Сега ще се опитам да го избутам в къщата, защото то само не идва. Айде, още малко. Така. Това куче много луха. Айде, имам си куче до креват. Така, 2 крави, чакам фермата, за да ги развъдя. Тук Джин Крипър гръмна. Сега ще го започиме. И няма да ни стигне дърта. Така. Как порасна точно пред мене, бе? Имам броня от едно зомби. Чакай, какво? Боже, нещо си. Четворка. Unbreaking 3 Thorns 1. Чай да си ги засадиме. Какво да кажа? Пак ще скучен клипа. Не едно до друго, бе. Така и така. Каква уютна къщичка си имам. Утре, мисля, ще снимам в Даскало. Това е с един мой приятел на това. Той малко ще ми помогне. И сигурно ще направя само 3 епизода с него и така на Minecraft Ташака, пък може да направя друга поредица с него изцяло. Мога и канал с него да направя, ама едва ли. Сега, какво да правя? Ще си остат тия неща тук, да бяха да... Въдите трябва да си направя. Ще половим малко рибка. Така, това го оставям. Това го така. Така оставям тези. И... чакайте са в онова езеро. И къде се забутах аз? И хари, бе. Тива майката. Са клипчето, резолюцията ще бъде уникално гадна. Съжалявам. Много съжалявам. Защото забравих да превключа на... нищо. Сега... да слезем малко по-надолу, че... Ох. Ето тук. Идеал. Са чакаме... Оп.
Айде. Айде, рибки. Па! Айде една сьомга. Ко стана, бе? Защо? Айде, рибки. Вижте как се бъгнало въжето. Аре, че се стъмни, бе. Не, не толкова близо. Аре, много бавно, бе. Айде. Добре. Еми, една сьомга. Ще е добре и една рибка. Това ще бъде за клипа. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се и чао.